Добър ден! Започват новините в 13 часа. Аз съм Асен Манасиев. Тежка катастрофа затвори пътя Пловдив-Пазарджик. След сблъсъка между микробуси и две коли има загинал и опожарени автомобили. Повече за пътния инцидент ще ни каже сега Благой Бекриев. Здравей! Здравейте! Намираме се на мястото на тежката катастрофа. Инцидентът е станал на метри от нас. Сигналът е подаден към 9.30 тази сутрин. Катастрофата е възникнала в участъка между разклона за село Мало Конаре и Пазарджик. Два леки автомобила и микробус са се сблъскали. В резултат на удара единият лек автомобил се е запалил. Пламъците са обхванали и микробуса. Двете превозни средства са изгорели напълно. Загинал е водачът на лекия автомобил. Той е изгорял в колата. Става дума за 61-годишен мъж от Пловдив. Лекият автомобил е фирмен, колата е била с газова уредба. Останалите участници в пътно-транспортното происшествие нямат сериозни травми и наранявания. Веднага на мястото са били изпратени три линейки на спешна помощ и екипи на полицията и пожарната. Тази сутрин в района имало гъста мъгла и видимостта е била затруднена. Това е една от най-вероятните причини за тежката катастрофа, но нека да видим и още. Двама от водачите на моторните превозни средства са успели да слязат от тях невредими, докато третия водач явно бил притиснат при пътно-транспортното происшествие, не успял да слезе. В резултат на удара едната лека кола с микробус се самозапалили и оттам, както виждате, в резултат на пожара двата автомобила са унищожени напълно. Доколкото разбрах от колегите от пожарната, за това е способство още и оборудването на леката кола с газова уредба за придвижване, което е почти дало нулев шанс на водача на този лек автомобил да оцелее при възникналия пожар, за съжаление. Отпред е имало закъсал камион, който хвърля пясък и му пада кардана, камиона закъсва, става задръстване, така казаха, и в общи линии това и оттам е станала цялата бриля. И още един инцидент от тази сутрин. Пътнически влак блъсна товарен автомобил на ЖП Прелес, който е бил обозначен със светлина и звукова сигнализация. Инцидентът е станал към 10.15 тази сутрин в района между селата Маноле и Мановско Конаре. Един мъж е пострадал, той е пътувал в камиона, откаран е в болница за преглед. Още подробности очаквайте в следващите емисии новини. Информация на Благой Бекриев. Благодарим ти. Гробари в Софийските централни гробища ракетират близки на починали, свалят от покойниците златни зъби и предават дрехите им в магазини за втора употреба. Това става зад гърба на управата на гробищния парк. Сигналите за нередности обаче не се разследват. Има ли корупционна схема, която използва мъката на хората? Проверка в рубриката на Здравей България. Последите с Вероника Димитрова. Питали ме! Това е Борислав Методиев, бригадир на гробарите в централните софийски гробища в квартал Орландовци. Търсим го след като Галин Цоков, син на починалата през 2021 година Перса Иванова, ни предоставя запис телефон, на който се вижда как Методиев иска от него 3000 лева, за да запази гробното място до това на неговата майка. Галин и близките му решават да сложат колчета около гроба, тъй като е близо до алеята, където преминават коли. Това е проблем. Това процедура си. Процедурата е като тук, видиш ли как си? Вземаш ли се, отвалиш ли си го, запазено. Къде си ходи, какво си прави? Три мене си ходи. И тебе? Какво струва това? 3000 И той е най-нагло. Започна да ми предлага там, че той е бил шеф. Щял е сега да извика багера и веднага вика, не ми е проблем, вика, сега ще ги махнеме, вика. Давай, това документ нека даваш. Не си дава документ. Толкова гробове съм дал, е така по този начин. Ти си ги даваш, така? Аз ги давам. Отиваме при гробаря Борислав Методиев, за да го попитаме защо иска пари от близките на починалите. Натъкваме се на заря, която той и колегите му си правят за забавление на метри от гробовете и в присъствието на опечалени. Дай ми лопатата тогава. Аз съм на работа за тебе. Спокойно, моля те. А ти защо трябва да ми снимаш, че си на работа? Аз съм на работа за тебе.
Искам ти да мина, да мина! Какво и каде батерията? Просто получихме сигнал. Просто не си дошла на правилното място, че получила сигнал. Има запис, за какво ти имаш 3000 лева за гробно място да се запази. Затова идваме. Така ли? Добре. А ти хора с милиони са откраднали ми дойдат при мене. Че дай ми до този запис. Ако е така, айде, айде ще ти го покажа. Айде. Ама ти имаш ли право да искаш 3000 лева? Имаш ли право? След този разговор отиваме и при директорката на Софийските гробища Яна Паскалева. Има ли разрешение да се искат 3000 лева за запазване на гробна? Аз ли съм искала? Ваш служител? Ами в такъв случай има писмени жалби. Абсолютно е незаконно да се запазва и нямаме никакво право да запазваме гробни места. Показваме записа на директорката. Имахте време да си помислите и отговора. И да се шокирам. Шокирахте ли се? Да. Директорката решава да уволни Борислав Методиев. Колегите му с зарята са наказани с забележка. Казах, ама няма се държим, аз вече чужи, какво ти казвам, уволнен съм, не иска, не желая да ме снимаш. Работилите в общинското предприятие разказват, че аранжорите, които работят в гробището, прибират всичко останало по тялото на починалия, от дрехи до златен зъб, ако има. След това го продават. А ако вземат златен зъб, после... Има си хора, които изкупуват това злато. Дрехите или остават за тях, или ги дават втората употреба. За новините на Нова, Вероника Димитрова. Спор в парламента дали да се създаде временна комисия, която да разследва сигналите за полицейско насилие срещу футболния протест в София миналия четвъртък. Искането е на депутатите от Продължаваме промяната Демократична България, но част от другите партии в парламента се обявиха против. Има ли вече решение, ще ни каже сега Наталия Герджикова. Временната комисия беше създадена от гласовете на ГЕРБ, СДС, Продължаваме промяната Демократична България, БСП и Има такъв народ. От ДПС гласуваха против, а от Възраждане се въздържаха. Мотивите на подкрепилите проекта на решение са, че трябва да стане ясно какво се е случило на протеста на 16 ноември и кой е виновен за това. Според тези, които се обявиха против, парламентът не е разследващ орган. В крайна сметка комисия ще има. Тя ще работи един месец, а за нейн председател беше избран Атанас Атанасов от Продължаваме промяната Демократична България. Предложението за създаване на временна комисия, която да изясни имало ли е полицейско насилие по време на протеста срещу БФС, разпали страстите в залата. Тъжната истина е, че парламентарната ни история, най-добрият начин да заметеш един скандал е да му създадеш парламентарна анкетна комисия за неговото разследване. Кой, кога и защо е натискал министъра на вътрешните работи? Кой всъщност кадрува в това министерство и дали последните изстъпления не са пряк резултат от това кадруване? Нашата парламентарна група гласува против това, тези два проекта на решение. Не защото толерира агресията, а защото имаме сериозните притеснения, че ние от законодателен орган се превръщаме в разследващ. И тук позициите на опозицията се разминаха. Събитията от нощта на окървавения протест предизвикват много въпроси в българското общество и най-важният от тях, разбира се, е въпроса за политическата и морална отговорност. И смятам, че българският народ има право да получи пълната информация за поръчителите, изпълнителите и съучастниците в този срамен акт. Според ДПС, създаването на такава комисия е популизъм. Избра се абсолютно за нас незаконна комисия, която заменя други органи. Разследване на какво? На хората си свършиха работата и овладяха максимално бързо този чудовище вандализъм, който се случваше в София. Има си инспекторат, има си прокуратура. Тези лица, които са проявили извън това, което е закона, трябва да си понесат отговорност по законовия ред, а не ние тук да си правиме популизъм. Подкрепа обаче беше дадена от ГЕРБ СДС. Че обществото има нужда да разбере кой, защо и как разреши на агитки да провеждат мирен процес. Кой вкара хората в тесните улички, полицаите трябва да разберат веднъж завинаги. Защото надали има началник, който да им каже да се държат по този начин. Затова те са с специална подготовка, за да прилагат допустима сила при задържане на лица. И паднал човек не се рита.
Това е основен закон и в спорта. За новините на Нова, Наталия Герджикова. А депутатите продължават с разглеждането на пакета данъчни закони за 2024. Големият въпрос е как ще действат ГЕРБ, СДС и ДПС, защото от техните гласове зависи дали данъчния пакет въобще ще бъде прият на първо четене. Ако го отхвърлите на първо четене, няма да има данъци въобще и ще падне и бюджетът. За да го прекроите, трябва да мине... Трябва да мислят преди да го направят. И... В смисъл, склонни ли сте да го одобрите на първо четене, за да го прекроявате след това, за да има въобще бюджет? Ако, повтарям, господин Василев работи по начина, по който в момента и се договориме, че между първо и второ четене това ще се случи, тогава ще действаме по един начин. Ако не се договориме, по другия начин, защото ние няма доносите да ги превръщаме в държавна политика. За, извинявайте, Държавна сигурност и БКП ми дойдоха до гуша вече с назначенията и в Столична община и навсякъде. Айде, престанете. За данъчните закони да уточним. Тъй като на първо четене важните ресорни комисии, икономическата и бюджетната, която се ръководи от господин Цонев, ДПС гласува въздържал се заедно с ГЕРБ и така на практика те бяха бламирани. Можем ли да очакваме... Добре, нека довърша. Можем ли да очакваме, че в зала ще подкрепите данъчните закони, за да бъдат променяни между първо и второ четене, защото ако ги отхвърлите на първо три месеца, не могат да се внесат наново повече. Това ще го прецениме. Нека да видим колко гласа има. Видяхте, че не могат да си изберат председател на тази смисъл, комисия. Може да отхвърлите данъчните закони и да няма бюджет до края на годината. Да, нека да видим колегите из другите какво ще правят. Смятам, че няма да се стигне до там. Между първо и второ четене ще има множество корекции, които ние ще предложим. Бюджет 2024 влиза за обсъждане на извънредно заседание на Министерския съвет. След като синдикатите и работодателите не дадоха пълна подкрепа във вторник, сега и кабинета ще разгледа проекта на финансовата рамка. Освен корекцията в капиталовата част, останалите параметри остават непроменени, така бюджетът е с заложен дефицит от 3% и ръст на брутния вътрешен продукт от 3,2%. Минималната заплата ще е 933 лева, а най-малката пенсия ще стане 580 лева от 1 юли. Максималният осигурителен праг ще бъде 3750 лева. Тенденцията основни хранителни продукти да поддържат цените си и дори някои да поевтиняват е факт. Това каза пред Нова министърът на икономиката Богдан Богданов. Според него само за седмица инициативата Достъпно за вас е удвоила партньорите и магазините в страната. Министърът препоръча потребителите да наблягат при пазаруването на нужни и бюджетни стоки. Стартирахме инициативата с трима партньори, с 200 обекта в цялата страна. Това беше миналата сряда. В неделя вече партньорите бяха 10 и обектите бяха 350. Това, което виждаме, е, че постигаме ефекта в основната продуктова група, която е и основната цел на инициативата, а именно продуктите от първа необходимост. При определени продукти, като олио, захар, брашно, вече видяхме значителни намаления. Несериозно е да мислим, че инициатива, която е насочена към 50 продукта, ще повлияе значително на инфлацията в България. Ние вече виждаме, че инфлацията в България е на нива от преди 2001 година. 3000 пациенти от Харманли остават без личен лекар, сигнализират зрители на Нова. До това се стига след като две практики в града са прекратили дейност. Пациентите разказват и, че са получили отказ от други джипита в Харманли да се запишат при тях, с довода, че в практиките им вече има твърде много пациенти. От здравната каса заявяват, че има решение на казуса. На хората, останали без личен лекар, ще им бъде назначен такъв служебно. Утреме на камък при всеки един. Като мотива е, че бройките им са запълнени и няма как да ни приемат. Мисля, че проблема е между тях и здравната каса. Не съм сигурна, така предполагам. Много неща се промениха, много неща ги натовариха. Искаме си личния ни лекар да си остане и след нова година да практикува. Беше един от най-добрите в града. За улеснение на пациентите сме утвърдили типова бланка, с която те ни информират за невъзможността си да изберат личен лекар. Съответно се предлага на Български лекарски съюз един проект за, бихме могли да го наречем, служебен избор на личен лекар.
Към кризата в Близкия изток в 7 часа тази сутрин влезе в сила 4-дневното примирие между Израел и палестинската ислямистка организация Хамас. Сраженията обаче продължиха до последните минути. Малко преди началото на примирието сирени предупредиха за възможни палестински ракетни атаки в израелски селища край ивицата. Очаква се първата група от 13 заложници да бъде освободена в 16 часа днес. Съгласно условията на споразумението за прекратяване на огъня в рамките на 4 дни, 150 палестински затворници и 50 израелски заложници, предимно жени и деца, ще бъдат освободени поетапно. Междувременно Израел обяви, че ще продължи интензивните си военни действия в палестинския анклав поне още 2 месеца след края на краткото примирие. Контролът на северната част на Газа е първата стъпка от една дълга война. Ние се подготвяме за следващите етапи. Когато примирието в бойните действия влезе в сила, нашите части ще останат разположени на линията на прекратяване на огъня във вътрешността на ивицата Газа. Размирици избухнаха снощи в ирландската столица Дъблин, след като по-рано през деня петима души, сред които три деца, бяха намушкани с нож. Стотици антиимигрантски настроени демонстранти влязоха в сблъсъци с силите на реда. Те хвърляха предмети и фойерверки по полицаите. Подпалени бяха двуетажен автобус и полицейска кола. Изпочупени са прозорците на хотел, както и на заведение за бързо хранене. Полицията съобщи и за разграбен магазин. За нападението с нож пред училище е задържан мъж с ирландско гражданство на около 50 годишна възраст. На 5 годишно момиче и жена е оказана спешна помощ, след като са получили сериозни наранявания при намушкването. Болниците в Северен Китай увеличават броя на лекарите, за да посрещнат ръста на респираторните заболявания, особено при децата. Това съобщи държавната китайска телевизия. В репортаж бяха показани претъпкани чакални в детска болница Пекин. Ръководството и заявява, че респираторните инфекции тази есен и зима са сходни с миналото, въпреки че броят на случаите е по-висок тази година. В сряда Световната здравна организация поиска от Китай повече информация след регистрирания скок на огнища на пневмония и на тежки бактериални инфекции. Според китайската телевизия, здравните власти не са открили необичайни или нови патогени и са предоставили исканите данни. Новото респираторно заболяване в Китай не бива да ни притеснява. Такова мнение изрази в предаването «Твоя ден» по Нова Нюс доктор Аспарух Илиев, ръководител на лабораторията в Берн. По думите му, случващото се в Китай е по-скоро нормален процес след отпадане на COVID-карантината. Нормално е след отпадане на COVID-карантините, ние го забелязахме миналата зима и в България, да се увеличи броя на дихателни инфекции. Това са грипни, това са особено при деца и възрастни респираторен синцитиален вирус. И това е обяснението и на Китай. Да, след като сме били дълго време с маски и в изолация, в един момент започват, което е съвсем нормално, да има други инфекции и да се разпространяват. Не бих се притеснявал на този етап, зимен месец, длинни периоди. Казвайки това в същото време, трябва да имаме предвид, че Китай през последните 100 години е основният източник на всички пандемии, на почти всички пандемии, с малки изключения. Имаме огромно население, Северен Китай е с размера на Европа, като население и като площ. И на потребителска тема, по традиция, последният петък на ноември, известен като Черният петък, предлага изкусителни оферти и сериозни отстъпки, а на места намаленията достигат 50% за различните стоки. Примамливите оферти обаче крият и рискове, за които потребителите трябва да внимават. А ще си купите ли нещо за Черния петък? Не, най-вероятно. Защо? Защото можем да се го купим всеки друг ден. Смятате ли, че има някакви осезаеми намаления или по-скоро е някакъв пиар трик? По-скоро е пиар трик. Специално за България си е чест пиар. И заради Черния петък ли дойдох? Точно така. Има много на хубаво намаление. Има ли сериозни намаления? Или... Ами до сега влизам, не мога да ви кажа. Предполагам, че ще има. Колко сте си определили като бюджет да похарчите за покупки? Ми към 200 лева. Празничният парад Мейсис за Деня на Благодарността завладя улиците на Манхатън.
97-то издание на ежегодното шествие включваше десетки представления от мажоретни състави, оркестри и музиканти. Както всяка година във въздуха полетяха надуваеми фигури на любими анимационни герои, сред които Пикачу, Миньоните и Костенурките Нинджа. Стотици ентусиасти се включиха в подготовката на празника, като изработиха платформи на различна тематика. В Деня на благодарността имаше изпълнение от Шер Бионсе, а специален гост беше тази годишната носителка на титлата Мис Америка. Така се разделяме. Приятен ден!